Уважаеми дами и господа, здравейте! Hello, dear mister! За жалост в България продажниците от монархията в Нью-Йорк за наследство и за пари алчни паднаха много ниско от таксата вътре в... аз си като се досам Барбора, че ще ги избивам всичките, но за жалост в България започнаха ми... Вижте сега! Регулаторната част в монархията, републиканската монархия, демократичната монархия, да е по-лесно, е българската монархия, сега разбрахте, и международната българска монархия, пете фамилии, разбрахте, БСП, СДС, НДСВ, Международната европейска българска политическа партия, бизнесблока също и за на така, бабки ББ, Б1, Б2, за какво? За два банана, така, за хапчето, кое? Алергозан, алергията, общата алергия за повишаване на стойностите в мозъка, като не си се хранили правилно, до най-лошата форма, инжекция, която за жал се отървавате, като тя е временно, но има срок на годност. Всяко нещо, най-доброто е храна, възпитание, така. Относно най-големия вирус в Нью-Йорк, който аз съм го открил, но мен има лови това нещо, алчността за пари, за наследство и така. Моята молба до Нью-Йорк да не се приказва това нещо с постоянство и да има разлика. При мен има постоянство и аз от... То не знам как го кажа, COVID-19 години наслоено в мозъка спрямо възпитанието. Това означава, че вие сами трябва да се възпитавате по този начин. Но аз не съм човек, който дава акъл на чужди хора, защото аз от УНИЦЕФ от 1 до 5 годинки съм имал разстроение на личността, психическо разстройство от 1 до 5. И като кажете 5 по 5, 25 по 5, 125 години, живот и здраве, по 5 колко е? 600? Сега няма как 600 години да живеем. Затова ма тръпите като се едосам. Днес като се едосах, хвърлях монети, не защото унижавам българския бизнес, но аз нямам в моята организация нямам хора. Това са софтуерни програми, които съм ги сел до минимум относно един ученически, студентски, бивш ученик, бивш студент, кандидат служител, организация за 50-100 лева веднага. Мога да регистрираме така. Що ли? Ми мога да я замръзя за 50 години. Ако сметна, че не мога да имам от 1 до 5 години минимум доход 1500 лева чисто до 2500 лева с разликата чисто в евро, паунди, йени, там нагоре до 2500 е с данъка и разликата. Това е за тричлено семейство с едно жилище, 2-3 деца. Това е. Да плащате хората по този начин с полиция, с военна полиция. Военен генерал съм. До Лондон, Великобритания, Вашингтон, Нью-Йорк, Москва. Основните партньори на България. 55+. Това е. Всяка държава има минуси. Това, което съм казал, е ясно и точно. Аз не давам акъл за чужди държави. И не давам акъл за собствена държава, защото не носи отговорност политическа, държавна, общинска, държавна, от частен сектор, като един човек толкова мога, като не. Не на един човек трябва да използвате себе си, за да се изградите като хора. Това, което мога да кажа, и аз съм човек. Хора. Един човек. Как да го обясня? People в единствено число. Human в единствено число. Един човек. Това, което мога да кажа. Моите собствени програми ще ви дам отговора. Когато водя разговор Free Call за гърлото ми, то е не защото говоря много, а защото повиших си защитната гръкляна схема по 5 начина. Сменяте паста зъби с йод, по-точно йод, гаргар, с вода, която е за гърлото. Такава за джубуране. За гърлото. И паста зъби плюс, ако имате някакво повишаване за шумметрената вълна, се взима хапче, която е такова, от време на време го взимате, за да си балансирате имунната система. Това е с добра храна. Това не е свързано с големи доходи и така нататък.
Това, което мога да кажа. И съм генерал-майор, командир-координатор. Както и адмирал. Майор, там не съм командир-координатор. Това съм го смесил, не съм прочел. За жалост, по този начин международно. И контра, че възразявам спрямо частния към държавния. Държавен спрямо частния, контра. И такъв съм. Това е. Много такива има. Сам, че там не се говоря по този начин. Аз съм се доказал как. Всяко нещо, което ме е дадено, съм го използвал максимално. Това е. Но сега ще ви кажа, ако нямам възможности, бяла вратовръзка графит, жълта, червена, зелена, кафява и черна. Сега ги смесим вратовръзките, ако нямам възможност, ще ме обиждате ли? Ще съм клоун. Ами ако бях само експерт-специалист в нещо, клоун ли съм? Ето. И ще ми кажете какво. Вие сте с едно заболяване от филмите и музиката. Театъра, сатирата, скетчовете. Не, наистина това е изнервещо. Това е. Даже и да си в спорта, професионален, непрофесионален, в хоби, какво означава нахален? Вие от вашата... Аз нямам финансови възможности лично сам, защото е нормално, да построя сграда, в която вие сте, аз ще спрямо мнението. Ами вие като се разпространили спрямо фамилна бизнес сграда, аз какво да кажа, като съм се разпоредил, всеки си има жилище. Какво да кажа? Вътре какво правим? Антони го отрепах. Сега броих графиката спрямо за страховката 23 пъти, плюс 3 пъти, плюс 5 пъти, колко стана? 26-31 графика спрямо подписа, името ми и софтуерните ми програми. Хардуерните. Що? Защото ги изпотрепах всичките. И жена си убих, и наследство си убих. Това е. В реалния живот не е точно така. И Антони го отрепах 31 начина. Ако има логика за повишаване на имиджа на България, мога да приемете моите методи в Нью-Йорк международно. Но спрямо, че съм българин, знаете преимущество 31% в повече спрямо тези 181% в полза на България. Това е. Защото още робувам на сателита кораб. Кораба сателит. Български. За разликата ви сте го платили, не, всички са работили с косми по някакъв начин. Това е и с писане, с мнение, с критика, с други, от всички министерства в частния сектор и общината е в бизнеса с мнение, дори и с бивши и настоящи по различен начин. Това е плюс. Това е. Това е Дон Антони Найденов. Хайден. Български домат. Сега не искам да ме свързвате, че съм си взимал кетчуп, спрямо, че доматите, нали, не всички имат възможности да имат пресни домати или повече домати спрямо търговската част в магазините и наобратно. Както и месата, и храните, зеленчуците, и дрехте, и така. Това е едно заболяване, където в Нью-Йорк, узнаете. Та колегите дистанционно ще свиквате, мейте и в УНИЦЕФ. Моля ви се, по този начин. Дори и за Министерство на отбраната, само че на ВМА болницата и на МВР болницата рубувам. Да заглушите сигнала спрямо 3 метри пола, 4 метри пола. Сам представлявам себе си и моето име. Сам представлявам моето име сам. Няма роднини, които да говорят от мое име, да ме представляват международно. Това е. Обих ги. Как? Глух съм. И... Точка. Не искам да ме използвате от Канада, от Лудниците, от Америка, от България, от Европейския съюз и бившата членка Лондон, Великобритания. И Евразийския съюз, да е по-лесно. И Африка, Южна Америка, Австралия, ЮАР. Това е. И Северния полюс, тюлена и мечката, плюс Антарктида. Това е. И космоса. Това, че сме имали звяр в космоса, спрямо извън Слънчевата система, всяко нещо има цена. По-малка държава така. Къде са уния 200 милиарда да качите кораб сателит за 50-100 години отгоре? За 100 години отгоре. И плюс отгоре, да смеете част. Имате ли това нещо? Има ли държавата възможност? Няма. Това е на високо ниво. Може би с тези близо 10 минути съм допренесъл с нещо. Това ми е целта.
аз нямам такива финансови възможности. Политиката там е... Това е. Това е моето мнение и Донът 10 минути, не знам как ги оцените 10 минути в Нью Йорк. Какво е такова, а моят принцип е космическа българска свалка гора. Това е. Всяка държава да си знае мястото си прямо до дадената държава. Така е в принципа и уважението. Това е. По-бързен начин. Новото поколение има такъв тип мислене. Кое е новото? Всички сме такива, еднакви сме. Но за сделките е така, но сте счетоводно финансова разлика. 200 милиона по 10 милиона увеличение на брутния вътрешен продукт. Не ме интересува. Това е. Във всяко министерство и 100 милиона в здравното министерство за ВМА-то и Мевребонс. Това е. 50 на 50. И аз съм човек 50-150 години. Така. И живот и здраве плюс 25-175. Това е. Аз не съм простутка, курва, гей педал педерас, че днеска така се държах и хвърлях монети в Министерството на информационни технологии, ми става неудобно, даже от G135 е така ги хвърлях. Това е. Какво ще кажете? Еми то и аз ще ви кажа, много се изнявам, ако случайно почна работа без остатък. Вие писахте ли проекти с рисунките от детското? Колко ви дадаха? Работа ли? Удобно ли?